6 победи в ММА и разбира се, нито една загуба. Още веднъж аплодисменти от претендента от Русе Борис Балев, червения ъгъл. В синия ъгъл чакаме Борисов, София, 64 кг. Тренира бойно самбо, вице-европейски, вице-световен шампион по бойно самбо, 2 победи в ММА и нито една загуба. Борис Борисов в синия ъгъл, София. Стояне, бягай, стояне! Да, айде! Стигай! Да не се докосна! Да! Дишай! Борка, спокойно! Дай назад, бе! Дръпни го към тебе, Борка, и това го свали! Борка, спокойно! Айде сега! Толен, брат, викам, къде ти си? Спокойно, спокойно! Няма шанс! Голямо следека! Да! Удари с правия стъп! Удари по-естата! Ама не пускай! Стискай колена! Да! Шутове, бе! Боре, още една коляно и го обръщай! Петата! Дигай коле, изправяй! Да! Пак! Его, това влезе! Дай, сваля го долу! Колена! Ой, вунка! Добре, не може да го става, бе, Бог. Няма хванове през ръката ще му е много трудно. Ако хвани само главата, ще го души. Дай, момче! Минавай! Бой сега, бой! Ще го убия от бойта. Това къде аз си вкарвам ръката, Борка. Ръката и го изкарваш. Ръката и го изкарваш. Цяло се ли? Шуко ми бориците, бе!
Моля го го заключи за кръка, бърката е самбиза, ама просто нещо. Той за спива. Просто е мъка. Ай малко удари, хорка. Айде, море, турбоз, айде. Мачкай го. Пускай, Миша, мачкай го. Отвори си, айде. Завърти го, бе, завърти го в център, да може да имаш място за работа. Не така. Обаче е това върх, ти виж не е изморен, бе. Горе, само по-спокойно. Това не е, изписваме всяка кучка. Ето тук по корем завърти му с Спокойно, мачкай го. Не го заключва, бе. Айде, пак го върти. Айде, завърти го по корем на борда. Ето, скъсува е захвата. Търпелив е, като издържа на бой. Завърти го. Айде, завърти го, бе. Мисли към тебе, работи спокойно. Айде, спокойно, бе. Мали, това как би знал. Моля, ще стане. Ще стане. Дай! Наистина страхотен матч. Победител в тази страхотна среща е Борис Борисов. Вече трета победа в ММА, нито една загуба, аплодисменти за Борис. Разбира се, точно в този момент очакваме Краси Младенов, бореца, непобедим на ринга и европейски шампион по бойно самбо да заповяда да връчи наградата. Като съм до една мърва. Още веднъж аплодисменти за Борис Борисов. Боря, искаш да кажеш нещо? Да благодариш на някой? Добър вечер на всички зрители на тази прекрасна и атрактивна гала. Поздравявам Румен и Русин Димитрови, при които се готвих за тези матч. Също Георги Георгиев и всички приятели, които ме подкрепиха. До нови срещи! Той не се ги заслужава аплодисментите.